Днес очакваме да видим завръщането на Мартин Йорданов. Създаде страхотна ситуация и Брайан Томас From ear to ear, I see that fear in your face. Tell me when the last time you felt safe, cause there's some evil people in the streets. Evil at your front door, creeping while you sleep. It's time to raise up, show that evil we ain't weak. We don't turn the other cheek, I can show you how to be strong. Come on, follow me. Heard you looking for a hero. играе с Плевен и лъгва. Трябва да се бори с Марин Маринов. Не успява да се спътне, продължава обаче да атакува. Пробва тази полупрука. Начинено 5 секунди преди края на атаката. Страхотно. Родни първи с веднага напред и вляво. Отлично допълнително подаване. Шанс за нова атака. Родни първи срещу Марин Маринов. Става Балканстрой, нова бърза атака. Мартин Коцев сега, хубав пройк на Мартин Коцев. Веднага се завърта, хубаво влиза. Контра за Пол Венко Христов, веднага вижда Ева и лъква. Играе с табло и завършва. Зана Джулиен Луис тръгва мощно за Чернокожев и вече 10 точки. If I get knocked down, I'ma get back up. If I get knocked down, I'ma get back up. If I get knocked down, I'ma get back up. Основна защита за Черно море, която не мога да кажа, че доведе до нарушението в нападението на Спартак. Първи се пропуснал тройката, но все пак цялото Чернокожев даване на технични момента са гостите. Къртис Джонс веднага. Това пробва се един срещу Марин Маринов и бележи нов кръгъл през Фултев. Вади топката далеч точно по Къртис Джонс. Къртис Джонс през точко. Посока и Денислав Фултев. Разгадават Роби първи с отново Спартак надбяга Черно море. Показател за резултат, когато 70 вече точно 70. Още повече съперника, за да се вдига разликата и да не се остави никакво съмнение кой е по-добрият отбор. За първи с нова тройка за Роди, първи с лекотата. Карват лесно, трябва да увеличават аванс. Страхотна пресечка на точка от 10. Пусна го обаче прекалено свободно. I'm right here, what's up? I know that journey been hard for you. Okay, I ain't giving up. We ain't giving up. I got the heart of a champion. If I get knocked down, I get back up.